Здравейте, уважаеми зрители, специално видео, защото познай играчите, даже не, може би вече тази парица ще се казва познай футболистите. Това е по-мейно. Познай футболистите, това трябва да е пети или шести епизод, не съм сигурен, но отново госта е Коби, този, който беше и последния път. Доста време мина, така че в коментарите очаквам да напишете искате ли това нещо да продължи. Какво да променим по правилата, защото сега примерно ще махнем въпроса, където се пита за отбора. Но какво още? Какво ще трябва да се добави в тази игра, за да стане по-интересна, по-непредвидима, по-трудна и така нататък. Може да цъкнете палчето нагоре, ако искате това да продължи да е по-честа поредица. 3000 харесвания и качвам следващ епизод на Познай играчите срещу друг ютубър. Сега напишете в коментарите, кой преди друг ютубър или отново Коби. Цака, не знам. Вие решавате, Shadow Hex може да е също много забавно. Само преди да започнем обаче, напомням ви, че последен шанс да участвате в giveaway в Instagram, където подарявам комплект от моя мърч, а веднага след този giveaway предстои големия. Предстои вау giveaway, още сега мога ме последвате. Ще бъде най-големия giveaway, който някога съм правил за 100 000 абонати и мисля, че доста ще се зарадвате. Искам да кажа едно голямо благодаря само преди да започнем и на всички, които стават членове на канала. Просто по този начин вие ми помагате аз да мога да го развивам, да има повече видеа, да има повече стримове. Реално това е най-голямата подкрепа, която мога да получа от вас. Още един път огромно, масивно благодаря. Ако си взимате нещо от този зон, виждате в момента кодовете ми за отстъпка. Така ще ви бъде по-ефтино. Единият код е за 5% отстъпка намаление на всичко в сайта, а другия е за 3% отстъпка на електроника. Тоест първият е за 5% на всичко без електроника, а вторият е само и единствено за електроника. Сега стига съм плямпал. Каза ви палче нагоре, казах ли да се абонирате? Абонирайте се. Гоним вече 150 000 абонати, нова цел. А сега приятно гледане. Чакарини срещу Коби. Кой ще спечели? Ето, че господин Коби вече е тук. Здрасти, здрасти. А така. В по-голям канал чувствам се много привилегирован, даже не мога да кажа думата, защото супер ми е притеснително. 100 000 абонати! Let's go! Але, ви. Чакай, главният ти канал, това не е голям. Е, сега, аз тук идвам като върколака, само да знаеш. Даже специално не съм, се подстригал. Да, даже нарочно не съм се подстригал, защото си идвам с върколака канал. Много ми е приятно да съм тук. Здрасти, Уики. Или по-точно така да кажа, чакалини. Не знам кой е това, брат. Така те познавам и не знам. Така ми казаха, че... Кой сте вие, бе, брат? Кой сте вие, който познавате? Тъй та познаваме, бе. Махлата тъй та познава. Само да кажа, в неговия канал има видео, там ядем лук. Там ядем, да ви страшно, има линк в описанието, гледайте, изгледайте и двете видеа до края, нали така модерно сега се казва, гледайте до края. Да, точно. Гледайте до края. Харесайте видеото, абонирайте се. При 3000 харесвания и на двете видеа ще има още такива подобни с предизвикателства и като казах предизвикателства, ето го, това си е тук. И аз го държа. Даже сме се нацелили сме се с еднакви чилита. Да, няма да кажа марката, сега не знам дали искаш. Да, ама, няма да е казвам. Ама люто е, смисъл, не е кой знае колко люто, обаче като ядем супер нож, ще го усетим и след лука идвам и тук между другото, само да знаете. Имаше. Да, директно след лука, да. Което още по-гадно ще направи чилито. И аз ето в тази лъжица ще слагам въпросното чили, малко по-голямо от на Коби, обаче той ще слага пък. Мисля, той ще се пълни него, аз в моя ще слагам сравнително, нали така по-малко. Знае? Yes, брат, yes. Равно. Ми ние направо да почваме. Разликата е, че в момента, спрямо предишния епизод, това, което видях и във вашите коментари, да, няма да питаме за отбор. Окей, става прекалено лесно с отбор, прави сте. Даже аз един път преди сега, ако бях махнал, не знам защо го бях сега го върнах това правило, може би съм изключил. Защото бях, бях слабак тогава, бях нуб. Ма не, ти за първи път участваш но сега няма да питаме за отбор. Автоматично това прави нещата много по-сложни. Три въпроса. Нямаме бонус въпрос този път, преди мисля, че имахме един опит само за да познаем. Нямаме бонус въпрос, те ли? Нямаме бонус въпрос, не. Нямаме за някой играч бонус четвърти въпрос. А примерно, да се разбираме, иконите са си, гледаме в отбора, в който е играл най-дълго време, където е най-голяма икона, примерно. Ето е най-голямата икона. Да, точно. Защото предполагам и ти имаш икони в отбора си. Аз нищо няма да издавам, не знам, може да ми е по-късно. Аз издадах сега, мамка. Две икони да имам. Аз издадах. Може и две. Те в момента хората виждат на екраните. Чакалима. Но ние в момента не ги виждаме. Ние само си виждаме нашите. Да. Ами добре, ти започваш. Както аз в твоя канал започнах, ти започваш с моя вратар, брат. Ти имаш три въпроса. Нека да ги лигата, чуя. Лигата ще питам аз. Лигата е премьер лиг. Твоята лига, бе, брат. О, виша лига. Аха. Да. Еми държава. Държавата е Франция. Можем да питам и държави, ама сега не мога да питам отбора, което го прави сложничко за мен. Така е. Франция. Е, няма как да не го знаеш. 100% го знам, нали? Е, 1000%. 5000? Добре, ами, чека, има ли светов? Дали има? Това трябва да го проверя. А, сега не ми хареса, че се замисля. Чакай, това трябва да го проверя действително. Добре, давай, провери го. Защото да не дам грешна информация, брат. Давай, да, разбирам те. Сега, ти или мъчакалиш, че да си мисля, че
Че не е той? Или... Не знам се. Е, правиш ми тук mind games. Mind games. Яко mind games, брат. Нали? Не, защо? Защо? Ми не знам се. Защото имам един на ум. Обаче може да не е той. Секунда. Няма ми бонус въпроса. Уики, чакалиш ли ма? А, брат, как да няма световно? Трябва да има световно, нали? А, как ма чакали? Добре. Чакай малко, естествено. One eternity later. Да, има световно, брат. Има световно. Да. Аз може ли да проверя дали има световно? Е, ти нищо не мога да проверяш. Аз мога да проверям информация за моите играчи. Значи... Два избора са ми, то това е ясно. Hugo Lloris, който знам, че има световно, но има друг, Ariola, който е много използваем даже в играта. Ама ти се замисли дали има световно. Hugo Lloris, знаеш, че има световно. Ariola ще кажа. Ariola, защото се замисли, брат. Малко ма чек... Той е, брат. Let's go! Брат, ако не беше се замислил, ще я да кажа Lloris, може би. Третия въпрос беше на отбор. Третия, да, за световното, нали? За световното. Да. Няма да ям чили, нали? Или то как става? Не, едно нула за теб. Ако не бях познал, ще я да ям, нали? Или? Да, добре. Да. Който не познае, яде. Добре. Еми, значи моя вратар. От кое първенство е първият въпрос? Отбор няма да ти кажа, ще ти кажа първенство, обаче. Твоето първенство. Виж как сме идентични, брат. Ла Лига. Испания ли? Ла Лига. Испания. Лига Сантандер. От коя държава? Испански чакал. Испанец. Испанец, брат. Много испанци има, да. Оф, има много испанци. Има, това е много трудна лига. Не. Тук мисля, че ми върза хора. Това да не е в момента титулярния вратар на Испания. Беше ли на световно с Испания? Беше ли на световно с Испания, това ме питаш. Това ми е въпрос. Не беше. Доколкото знам, не беше. Освен ако не... Чакай, сигурен, че го знам. Въпреки че да, това е първенството, ама... Как няма да... Щома знам, Ariola, този вратар, ако ти не го знаеш, е излагаци. Излагаци. Чакай, че аз си махнах трите въпроси, а малко научване, човек. Щом не е титулярния, чакай да помисля. Не е бил. Е, кой е, бе, брат? Какво се смееш, бе? Еми, смея се, брат, защото няма го познаеш. Чакай да помисля. Няма да го познаеш, да? Много е труден. Ако ти кажа отбора, веднага ще го знаеш. Не, това няма сега. Ама, не мога ти кажа отбора. Не мога. Чакай да помисля, стоя. Let's go, ще яде чили. Аз съм тука. Не мога, брат. Да го изчакалим. Аре, кажи. Не мога, даже не мисля. Не мисля за име в момента даже. В главата, честно. Не ти си за име. Излизаш и ми на Симон, брат, ама. Кой? Абе, брат, има толкова икони има. О, аз изключих иконите! Да питам дали икона. Трябваш да питаш. Касиас ли? Не е Касиас, но е бъдещ хиро, може би. Не е толкова лесен, но има информ карта тази игра. И със 100% да го знаеш. Пепе Рейна. Разбира се, че го знам. Ама тотално последния, който смислих е той. Добре, откриваме. Сезона на чилито, let's go! Иначе за Саймън се сетиш. Мислиш, че се сетиш за... Ух, кой? Юнай Саймън. И кой беше другия, бе? Солер? Солер ли беше другия? Нещо такова. Вижда ли се на камерата? Не е малко. Остана ви малко угов. Ти за Дехия ли се сети, бе? Не се сети за Дехия. Мислиш за Симона, брат. Да, за Симона, мислиш си Дехия, май, или? Не си. Люто му е. Имаше малко, човек беше останал малко в лъжицата и не видях и комбинирах лук с чили, ако ще живе. Брат, ти лука с лъжичката ли го яди, бе, човек? Ти си ненормално. Да. Добре, сега сме на бековете или на защитниците? Аз не можа да разбера сега, кое почва. Ляв бек. Ляв бек, добре. Чакай. Да, давай. Еми, аз ли съм? Добре, аз съм. Левия ми бек. Много затепен. Ти с въпросите, какво говоря с левия бек? Не бе, ти си с въпросите, аз съм. Мисля, аз трябва да познаеш моя играч. Да, добре. Лига, кажи ми лига. Премьер лиг. Можем да питаме един и същи въпрос. Да бе. Еми тогава държа. Англия. Хайде сега да видим. Добре, няма много, нали? Чай, кой може да е? Англия. Значи няма много в английското първенство англичани, бе, брат. Има, обаче. Мисля, имам един на ум, но в смисъл не може да е Кайл Уокър. Люк Шоу ми е на ум. Но чай да се сетя за някакви други. Може би ще питам някакъв въпрос. Този човек... Играл ли е в централна защитна позиция? Мисъл, знае се като ляв бек, знам. Но знае ли се като централен защитник също? Смисъл, играе ли там? Използва ли се го като централен, да? Този сезон. За този не мога да ти гарантирам. Да, ми не знам. Въпросът не беше толкова добър, може би. кой да кажа, бе? Аз не мога да се сетя за други, бе, чай. Защо не мога да се сетя? Трипиер не мисля, че може да играе в ляво. Кайл Уокър няма как да е. Люк Шоу ми идва с... Ай, кой, чакай, ти ма чакалиш тук, ти ма чакалиш много яко. Не. Сигурно е някой от малък отбор, брат. Точно като Ариола. Ти си мислиш, че Кайл дори само... Ай, кой е, бе? Не съм казал, помниш. Не знам, брат, чай. Май ще кажа Люк Шоу, ама само да помисля.
А ли тя отговори? Кайл Уокър Питърс, не той пък в дясно. Брат, само 10 не ми идва, честно. Еми да, ще кажа Люк Шоу, брат, не знам. Не знам, че ние той, ама сигурно ще ме изнадаш сега. Зна го, брат. А, той ли? Той е, брат, аз не знам, добре, че се сетих за друг. Мале, ако бях се сетил за друг, сигурно ще да го кажа, наистина. Само за Люк Шоу се сещах. Майко, лесни съм. 2-0. Добре. Аз трябва познавам какво е сега. Давай, ти си. Ами, тот, първите две ще са въпроси. Лига и такова. Лига и държава. Лига и държава. Държавата, ти казвам първо, французин. И лигата е Лига 1. Uber Eats. Ардата видим се. Ардата видим. Има много, има много. Чакай сега, тук аз сещам. Може да питаш още един въпрос. Може и ляв бек, може и десен бек. Да, да знам, сигурен си, че го знам. Е, брат, ако не го знаеш. Аз винаги те ти казвам. Ма чай сега, то, аз не знам дали ако е икона, не трябва да има четвърти въпрос, честно казвам. Е, ама как да ти кажа, че е икона или ако не е икона, примерно какво? Как го правим? Защото замисли се, ако е икона, според мен заслужава четвърти въпрос. Е, да, ама аз трябва да ти кажа, че е икона и то това става супер лесно, примерно. Да, да, и това. Тъй, че. Не знам как да го направим. Ако искаш да ти кажа. Ама, мисъл, ще е много лесно, ако ти кажа. Според мен, аз така мисля. Не знам, просто иконата е допълнителен въпрос, който. Ма няма как да знаеш. Това е идеята. Аз мисля, че се прецаках този път с отбора. Може би трябва да имаме допълнителен въпрос. Не, според мен само с иконите трябва да има нещо свързано, но всяка не сме го измислили. Айде да направим 1-2 бонус въпроса. Да я знам, да е по-лесно. Не, така го оставям. Добре. Лига 1. Имаш един много хубав въпрос, който може да ме питаш и мисля, че ако ме питаш, точно е въпрос. Е, чакай да видим. И брат, въпрос ми ще е икона ли? Икона е. Не знам дали беше най-добрия въпрос, ама икона е, да. Икона е. Чакай сега, кои са бековете от Франция? Икона е. Аз сещам за пти. Само пти. Има бейби карта, мисля, ляв бек. Ако не се лъжа, чакай да помисля друга икона от Франция има ли? Помисли си. Възможно е пети, викаш. Еми, само за него се сещам в момента, но... Със сигурност има други, ама е. Какво е друга икона от Франция? Бек. Аз сещам за централен ли? Деса и... Ама пък бек. Не, мисля, че трябва да е пти. Просто не се сещам за друга икона. Чакай. Не, брат, пти казва, не се сещам. Позна, брат, позна, няма да ядеш този път. Няма друга. Вена едно. В смисъл, Монако. Смисъл, той се. Все още водиш. Аз те питам сега за десния бек или централен защитник? А за левия централен защитник. Левия централен, добре. Да. Ами, да, лига и държава. Много интересно тук. Лигата е САЩ, MLS италянец. MLS италянец, аха. 100% го знам, нали? Трябва да е той. Разбира се, да. Киелини. Даже не му трябваше трети. Не, не ми трябваш, не ми трябваш. Кой друг може да е? Аз се сещам за друг. Аз буквално не се сещам за друг. Да, бе, аз първо мен си викам, мале, сега ще го обърка ли, ама няма как да го объркам, то няма. Кой друг е италянец, човек? Инсиния играе в ляво. Няма кой друг. Няма кой друг, да. А, не съм се подбрал добре. Мисля, ако е някой, който знам, ако беше сложил някой, който не знам, да, можеше да го сбъркам, ама Киелини. Обикновено си ги подбирам много добре, но този път май не съм премислил нещата. Да, ами аз съм добре. Левия, централен защитник. Ти си. Лига и държава. Държавата е Франция. А лигата? Лигата е Англия. Това интересно. Варан много очевидно да е той. А пък може ли нарочно си го сложи да си кажеш, той няма да каже Варан. Дали ти няма да питаш трети въпрос, да видим да видим дали имаш топчици? Чакай. Няма да ям чили. Колебая се между два въпроса. Първо да чай да помислим ли френски икона. Е, пак ще ме питаш икона, брат. Чакай, това е единия въпрос, който се чуди. Не, те е по-креативни работи. Трансфериран ли от Реал Мадрид? От Реал Мадрид? Не. О, чакай бе, кой французин бе човек? Централен защитник от Франция. Аз съм сигурен, че го знаеш. Само така кажа. Нормално да го знаеш. Ако се чудиш, да ли го знаеш. Значи Деси принц стоя мачове за Челси. Изгърмя си въпроса, значи... брат, не мога да ти кажа нищо вече. Чакай, за Деси се сещам определено. Брат, кам Деси, какво стане? От Челси, брата му е Фофана. Уести Фофана. А, не! Само аз ли ще имам чили, бе, брат. Фанахте тук с французите в защита. Да, канаме, но. Не, мисля, че ти си подбрал много по-добре от Е, подбрал съм ги, защото имаш и други избори, имаш и. Бъдяшил, имаш и да, Десей, както ти го каза, имаш опции. Варан беше опция, ама ти се изгърмя въпроса. А, брат, направо... Абе, трудно беше. Лига и държава ли си? Да, давай. О, чакай. Това винаги са това, малко скучно, че винаги това питаме, ама третия въпрос гледам да комбинирам. Третия въпрос комбинирам. Чакай, сигурно целия почерменях. Бундеслига, Германия. Бундеслига, Германия, защитник. Аха. Тук ще е малко по-трудно вече най-накрая. Добре, аз никога не съм те питал този въпрос. Обаче икона ли? Не. Не е икона. Добре. Да. Не е икона. Изгърмя всичко. Да. Този път и трите въпроса те питах. Не, 2-0 ме водиш. Само остане 3-1. 2-0. Да, ако го познаят... 2-1 бе. 2-1. Аз познах пети. А, да, позна пети. Значи 2-1 може да стане. Е, едва ли ще стане, брат? Тук немец. Еми... Поне тук съм избрал
Има разнообразие, в Бундеслигата има много хора. Има. Смисъл, мога да отида с доста, брат. Шлотърбек, Суле, има доста. Нека да помисля за всичките. Ма то, какво да мислиш? То вече е на късмет, защото ти си изгърмя трите въпроса. Да. И то вече става тотално на късмет. Тотално късмет, да. Ми добре, брат, аз няма да бавя, но ще кажа, граждани си гърмя въпросите, е гадно. Защото да, можеш и да е Матеос, нали знаеш? Той може да играе защитник. Аз си помислих за Матеос. Може. Да, ама не. Ами, ще кажа Суле. Хумелс, брат. Хумелс, ах, мамка му, да. Да, тук имаш. Не, ми, много ти така ги напречи да буквално да ти стане късмет. Да. Еми, то тъй става понякога, нали знаеш? Той при тебе и беше с Франция. Ти ще дещи ли, брат? Да, точно. Еми, те... Може би, трябва да помисля още по-креативно около правилата. Може би, има нещо, да. И това да се пита постоянно Лига и Държава малко. Знаеш какво може следващия път? Ако един път си питал Лига и Държава, за следващия не може да е по-трудно, също. И аз така мисля. И за по-следващия ще можеш, да, ама това е следващия път, защото сега да не е... Сега все пак с третия въпрос ще импровизираме, нали, да не е също. Да. Ами... Как е Чилито, брадър? Ами... Мен ме загря стабилно вече, аз след Лука и Чилито не знам... Сега кое, чакай, че аз трябва да ям, човек. А ти трябва да ядеш? Цялата лъжичка слам, нали? Еми, ти си малко лъжица, нали? Аз моята е пълна до половината, е голяма лъжица. Да, даже моята капи ще разбереш, толкова много сложих. Аз съм готов, хапнах си едно хубаво. След Лука, с една хубава смеска стана така. Mm-hmm. Сега аз познавам, нали? Твой е десен ли? Десен защитник, да. Еми тогава... Чакай, аз твоя, нали ти сега не познах у нас? Ти си първо. Чай, бързам аз. Ами да, баналното, ама... Ти мисля, че си знаеш, Англия, ако е от английската, смисъл, лига, английска държава е, вече. Е, чакай, има опции. Има опции, много опции има. Трябва да... Третия въпрос ти е много важен. Този въпрос може много да ти помогне. Чакай. Третият ми въпрос е, скъса или дълга коса? Скъса, брат, скъса се. Почти келеш, ама не келеш. Ама, да е... Уолкър, казвам. Уолкър? Чакай, десният защитник или бек? Чакай, За десния централен защитник ли съм в момента? Не е ли той? Чакай. Връщам си последния въпрос. Да. Аз мисля, че говоря за бека. Пита последния въпрос. Колко въпроса ще питаш? Трябва да го познаеш. Ще дам шанса да го познаеш пак, ама едва ли ще питаш още един въпрос. Стига, аз даже мислих, че питам в момента за бек, честно. Добре, аре, давай. Видео, знам, в твоя канал сме. Нямаше да питам това. Давай, аре. Англичанин, Премьер Лиг. Ще го познаеш. Ти вече. Не мисля, че ще го познаем. Защото знаеш, че е с къса коса, не е честно. Make your choice. Много е важен този последния. Важен. Добре, икона ли? Не е икона. Не е икона, изгърмя го. Let's go. Не е икона. Let's go. Мисля, че няма да позная, но ще кажа Гомес. Абе, казах ти с къса коса, бе. Еми, не знам какво разбираш под къса коса, брат. Еми, казах ти почти келеш, както и да е. О, това не съм го чул. Тотнам, брат. Познай ли го сега? Брат, аз пак не го познам. Ледли Кинг, брат. Ледли Кинг. Нямам думи, човек. Това беше много лесно. Беше лесно. Не много лесно, но... ама лесно еми, беше. Да. Когато пишеш много въпроси, много неща ти излизат от главата. Да. Неща, които ги знаеш и сигурен, че ги знаеш. Еми, и особено така с това, така че. А пък и сега гледам за вилто да не се бавим чак толкова с новата. Да, и това е другото. Ма не. Остави това, ние записваме второ видео в момента и сме минали през една чиния слуг. Да. И в момента, ето, още е малко. И то колко е? 2 на 1 ли още? Или? Аз съм сега с десния защитник, нали? Еми да, Лига и Държава. Ла Лига и Испанец. Испанец на Лига, Ей, сега стана. Сега стана Анди Бул. Има доста Пау Торес, Марио Хермосо, Пике, дали го броиш, не съм сигурен. Огън ми излиза от устата, човек. Спотих се между другото. Трябва да питам, икона ли? Не икона. Ами, тук мисля, че съм blind, в смисъл, насляпо стрелям. Ами, добре, ще кажа, мисля, че стоил някакъв чакал, Пау Торес. Не, Нава си, брат. Исус, Нава си. Абе, нали сме на защитника? Десен бек, ти си на моя десен бек, Хумелс Гумина. Ама, другият защитник кой е? Келини? Оф, аз съм много прост. Не, виж, това още едно доказателство. Тече нещо ми изпука. Това е още едно. Аз ще да го създая 100% на. Брат! Не, аз това нещо е доказателство. Аз питах момента... десния защитник ли, ама не бек, брат. Да. Трябваш да ми кажеш, че е бек, трябваш да ми кажеш, че е бек. Ние не мислим, ние в момента не мислим. Абе, брат, Келини го забравих, защото толкова бързо го познах. Добре. Не мислим, това е. Сега да сме точни, при теб сме на... Десен бек, да. Арби. Направо ще го кажа, защото много е... Ти ми каза десен защитник, брат, те обърхай. Да. Добре. Лига и първенство. Лига и държава. Добре, Ла Лига, Испанец. Същото ли е? Икона ли? Не е икона. Е Навас, казвам, ти сложил същото. Не е Навас.
Ецко. Стига, бе! Лукас Васкес! Стига, бе, човек! Аз ще я да познаем на вас, брат. Майко, бях сигурен, че е той. Не. Лукас Васкес, братле! Яде ли, бе? Яде ли, че ли? Не, не, не съм. Е, що не си ял, бе? Кога да ям? Сега ли? Нали не познавам моят десен бек ми, да? А, да. Добре. Ето. Я и двамата наведнъж. Ари, седим, на здраве ли да си кажем? На здравец? Ари, дай. Моето капи даже. Мога да бе, капи много е голяма. Много добре, много добре. Жица, ама. Той чили, аз нормално обичам джили. Омага. Брат, първия ми сием. Първия ти в ляво ли игра или... Три сиема съм сложил на рандъм позиция. Айде да си почнем как съм ги наредил в ляво, ама не съм... Ама можем ли, смисъл, CAM, CDM, как става смисъл? Не, не, само сиемове мога слагам. Само сиемове, да е? Оригиналната му позиция, да. Значи... Еми добре, давай, лига и такова съдържава. Лигата е Лига 1. Лига 1. Французин показ, не французин, испанец. Испанец Лига 1. Ууу, Солар, има един Солар, който... Кой друг? Ами той, аз за него се сещам главно веднага, като ми кажеш испанец. Сяма чакалиш с някой друг сигурно, нали? Много го паквам, аз за това сещам само единствено за него. А, имаш още един от ПСЖ, беше испанец, нали? Забравих ли го? Ай сега де. Не знам. Друг испанец, чай да спомисля. Някак да сложи Солар, брат, супер очевидно. Ама за друг пък не се сещам. Имаш още един от ПСЖ, брат, забравих го кое. Имаш още един въпрос също, да? Имам и ще питам. Този играч, играл ли е? Дали е икона? Чакай, икона. Уф, чай да се замисля. Добре. Този играч, дали е играл заедно с Килиан Мбапе? А, да, с Килиан Мбапе е играл. Не се сещам за друг, брат. Солар, ще кажа Солар. Той е. Оооо, летс го! Брат, не друга. А, много очевидно не си. Имаш още един испанец в ПСЖ, кое? Фабиан. Брат, добре, ще се сетих за. Не се сетих за него. Как ще сложа Фабиан? Не се сетих за него. Иначе ако бях се сетил, сигурно може би ще се помислям повече. Еми, добре, аз съм, казва, и лига и държава ли питаш, ко питаш? Да. Еми, немец, брат, и лигата знаеш. Бундеслига. Е, са Кимих Сидием ли беше ли Сием? И Горецка. Имаш още един въпрос, е? Той е въпрос може да... Абе да, знам, чак, мисля. Що ми изглед само Кимих и Горецка, бе, брат? Не знам. Или то ми е поднотил мозъка. Ако играе примерно CDM и го сложиш, смисъл има позиция за CM Бориса, нали? Еми не, принципно само CM оригиналната. Не бе, примерно... Е, какво е? Е, не, ако си сложил така, трябва да кажеш, брат. Сергио Бускет, брат, как... Примерно той е CDM и ако е... Той е CM също? Еми, не мога да го сложиш в този епизод съответно. Е, ако си сложил такъв, който има, трябва. Еми така работи тия сериал. Ако сега сложи CDM, трябва ми кажеш просто предварително, че е CDM. Ами ние, ама се мислих, че става. Следния ми въпрос е. Да. Печелил ли е шампионска лига? Много добър въпрос, брат. Да. Горецка. Не. Чакай, той тук беше ли в шампионска футбол? Не! Шванштайгер е! О, фиконите ги изключих, бе, брат! Мислиш, че го познаеш, Като така Горецка съм чули, брат. Давай следващия, брат. Централният си, нали смисъл баш центъра? Да. Еми да, държава и... Лига. Това ще ми е най-слабото представане. До сега държава и лига. Ла Лига, Аржентина. Аржентина? Чакай малко, какво става тук сега? Депол, Депол. Аржентинец, Депол. Ензо не е там. Изключваме някои лица. Сием, ами не е ли много лесно да е Депол, бе, човек? Не знам. Чакай, че се констатим в очерк в момента. Чакай малко. Беше ли в отбора, който спечели световното тази година? Тоест, минало. Да, беше. Ооо, не може да е толкова очевидно, нали? Кои бяха? Ензо, Депол и... Нямаш четвърти въпрос. И другия беше Макалистър. Кой беше? Има ли някой? Ми Депол, брат, кой ще е Депол? Депол е, брат, много лесно. Брат, не съм много сложил, е лесно, много е лесно, много е лесно. Тук те разбих направо, човек. Твоя сега средния, пак лига и... Ла Лига, аз съм като тебе, но държавата е испанец. Ти е по-трудно според мен. И трети въпрос е важен, да. Може и да ям чили, може и да не ям. Твърди титуляр ли е в националния отбор на Испания? Титуляр е, да. Мисля, че е титуляр, трябва да е. В смисъл, не гледах много мачовете на Испания, ама играй. Гави и Педри картите. Това беше третия въпрос, нали да? Да, аз нямам. Това вече е на късмет малко. Да, има и доста икони. Тук на късмет. Да, супер, икони има. Това е тотално, човек. Супер и... на късмет. Абе, може да сложи Гави или Педри, ама... Не, това е много на късмет, брат. Тук направо приготвим чилито, то се е видял. Не. Казвам... Те са да го познаеш. Педри казвам. Педри. Брат, Гави е! Знаех се. Казах, че е на късмет. Сложих твой човек, за да ти е гадно. Следващия, понеже аз ти знам въпросите, Ла Лига и испанец също. Той ти е последния сием, нали да? Мхм. Следващия. Ти ядеш чили сигурно вече. Mm-hmm. Как? Ла Лига, испанец. Да. Ами добре, ще ти дам контра, брат. Същия въпрос. Твърд титуляр ли е в състава на Испания?
Не. Айде бе ти малко да хапнеш чине. Не, знам го. Знам го, един келеш. Един келеш не играе в големите отбори, нали? Признай си. Брат, изгърмя си въпросите. Уики, признай си. Изгърмя си въпросите, брат. Това е положението. Не, той... Даже в играта беше много използваем, нали? Признай си. Изгърмя си въпросите. Значи не е титуляр в това, нали? Еми, сега дет ме питаш, не е, да. Испанец. Да, още един път въпите. О, мъга, брат. И ще спечелиш, така не че въпроса дали ще ядеш чили. Не, има още нападатели, бе. Е, да, ама. 4 на 1 го използвал съм го тая игра, между другото. Само за него се сещам. Може би и за Парехо, ама Парехо пък е в състава на Испания. Тази, аз не съм казал, че не. Казах ти, че не е титуляр. Е, ама Парехо си цъка, Парехо си е баш титуляр, брат. Той ли? Какво казвам? Изведи ли ма с въпроса? В смисъл, излъга ли ма? Ако ме издъж... Не знам бе, кажи ми какво. Ама ако си ме издъгал с въпроса, защото Парехо си... Не, казвам ти, че не е титуляр. А, добре, Мерино. Ами не, Коки. Не се сетих за него, брат. Ама... Малко да капнеш ти, ама, брат. Ама да, ако беше Парехо, нямаше да го взема. Добре. Малко ти Коки, да Коки си цъкал, да, ама не е толкова средовен, добре. Еми... Сега сме на лявото крило. Аз да си хапна набързо, викаш. На лявото крило. Кое? Mm-hmm. Аз ли питам? Да. Първите два въпроса ясно ли са? Еми ясно са, да. Давай. Испания, Ла Лига. Испания, Ла Лига. Името му наподобява ли на дебелак? Да. Алсофати. Стига, бе, брат. И това беше много добър въпрос. Браво. Спечели ме. Аз вече мога само почна така някакви малки точки да взема. Твоето ляво кило, ясни са двата въпроса. Давай ги насам, че това че ли направо. Англия! Искам да го махам вече от тук. В Виша лига. Англия, Виша лига. Този играч беше ли титуляр за Англия? Титуляр за Англия кога? На световното е сега. Не. Рашфорд беше резерва. Ма няма да си сложил Рашфорд, много е лесно. И все пак казвам Рашфорд. Е, какво е? Казваш, че аз съм сложил Рашфорд? Дай, пробери си го. А, значи той е така ли? Не. Чаки джи! Грилиш, бейби! Грилиш, да. Това ми беше другия човек. Давай нападателя. Испания, Ла Лига. Икона или не? А ли ти е третия въпрос? Да. Смисъл? Не икона. Няма жвича. Може би ще да питам, между друго. Не е икона, да е една. Па че ли то лук направо няма думи, това е тази комбинация. Не е преди тази комбинация. Испанец. Значи, кой може да е това? Яго Аспас. Мората, брат, яш. Чакао. Ти ядеш ли въобще, бе? Давай, ям. За Аспас се сетих, брат. Даже го пълня малко повече, даже ми прелива от коч. Айде, на здраве. На жив и здрав. Лютичко ми е. Държава и първенство. Знаеш какво? Същия, брат. Същия като тебе. Давай. Ама не знам дали е същия играч, може да е същия, представя. Аре, бе. Добре, въпросът ми е... Испания, Ла Лига, брат. Икона ли? Не! Не, Аспас е, брат. Аспас се сложи. Не съм. Искаш втори шанс? Не. Брат, болеца познаем. Мората. Представяш си да беше Мората, не. Ама е близо. Мориентес. Е, чакай, бе, това е пак специално. Това... Е, хиро, бе. Аз ще ям. Не, бе, аз ще ям, ама... Много специално. Аз в моят отбор, примерно, няма нито една специална карта. Аз почти всички това... са ми само вратаря не ми е с динамики ми. Аз да ти е лесно, брат, да ги знаеш, смисъл известни играч. Мориентес е супер известен. Да, бе, естествено, че е известен, ама на тия три въпрос, като ми кажеш, че не е икона, аз автоматично мисля, че е от сегашните. Еми, това е въпроса, брат, разбираш ли, като аз знаех, че няма го познаеш. Добре, последният играч, нали? Бразилец премиер лигата. Не си го сложил него, нали? Няма търпение да махна това, че ли, честно. Този... Чай, третият въпрос е много важен тук, нали знаеш? Да. Този играч дойде ли от португалската лига? Не, чакай, не португалската, тази холандската лига. Да. Антали. Да, брат, аз не си на... Това ми е най-слабия отбор, който съм правил някой за моите серии, сигурен съм. Мислих, че може да е Лукас. Еми аз това ми беше целта да се замислиш за него, но да. Но точно като питам този въпрос, мисля, че го отпада, нали? Освен ако не е някаква изненада. Дай, какво да видим. Мое е Виша лига също, само дето държавата му е Англия. А не мога мисля, човек. Беше ли титуляр на световното? Този въпрос е малко странен, защото не. Чека, не. Защото... А, малко странен. Може би имал титулярен матч, ама не беше първ, нали, не беше баш. Брат, казвам, първото, което ми беше дошло на къла, Санчо и това е, дай да ям. Санчо не, защото съм подготвил че ли. Стърлинг, брат. Стърлинг ли бе, тия леви, десни, кирлачове. Стърлинг, брат, Стърлинг.
Е, той си играл. Аз даже си го имам в отбора RWCS, мисъл. Играл е на световното, ама не. Разгромен, бях разгромен. Нали нямаме запознаване повече? Ядеш ли, че ли? Ми тъкно си пък последно. На здраве, на здраве. О, мага, доста по-подготвен дойде. Доста по-добър отбор ти изкарах. По-скоро аз бях неподготвен, човек. Аз бях добре подготвен, ти не беше добре, добре. Ти беше много добре подготвен. А, човек. Значи не е толкова люто, но събира, човек, събира се, защото аз много ядох. Аз на почти всеки ядох. Най слабото ми представи, напишете в коментарите. Трихли да харесвате, ако искате следващия епизод, с кой да искате или още с кой, как няма да искате. Не забравяйте в неговия канал да гледате епизода, където ядем лук. Там е страшно положението също. При статистиките много интересно беше, много на. Между другото, доста по-оспорвано от тук. Оспорвано е, много оспорвано там. Да, абонирайте се за неговия канал. Аз направо очурих, човек, ти много добре цъкаш. Цъкнете му палче нагоре. Да, може би ми върза там на момент, ама нека да гледа, да не ми задаваме нищо. И да, пари кам, очаквай ви в коментарите какво трябва да променя, за да стане още по-интересна играта. Бое много на Коби, че участваше в това видео. Благодаря, аз ти благодаря за поканата. Вече следващия път от вас зависи какви правила да се променят, какво да се добавя. И при него, да видим, трябва да измислим втора игра и при теб, защото нали твоята е малко. А, добре, може, може. Викаш реванш на твоята игра, я ще измисля нещо друго за моя канал. Нещо друго, що па да не, що па да не. Аре. Не, бе, може пък и да нападнем степите драфтове, това също винаги си е на видео. Да, със сигурност идея. И хората да помагат в коментарите, надявам се, че видеото ви е харесало, направихме го с голям кеф, въпреки че когато ядохме чили и при него лук не беше много голям кеф, ама. Да. Човек на мен лука ми беше погаден, не знам ти какво ми. Останалото време беше. Аз нямах толкова чили, може би. Лука ми беше погаден, обаче това ми се. Това ми се насъбра малко повече. Не, нормално аз като ям първия път, като си отхапя от лука, нямам проблем. Ама като почна да ям малко повече и направо мирам чилито, сякаш ми едно и също всеки път. Да, има нещо такова, има нещо такова. Айде, виждаме следващия път. Чао, чао! Top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, but you fall through with the light sticks.